Здравейте, фенове на антиките и приятели на нумизматиката! Днес ще ви представя майката на калкулаторите, или по-точно нещо, което повече от гледащите не са виждали до момента. Това е един стар, много стар брояч от 50-те и 60-те години. Само вижте колко е запазен. Сега ще ви представя как той работи. Майката на калкулаторите или бащата. Това е Резулта BS7. Да кажем, ето 6. Тук се получава 6. Плюс 7 е равно на 13. И ето го остатъка тук. Тук го зануляваме, а тук повечето ще се зачудят как се занулява. Но ето като една тайна кутия, където се крие някой вълшебен джин, ще направим така. Ще завъртим. И готово. Занулено както трябва. Нека да приберем и тази вълшебна химикалка, където и е мястото. И ако ви е харесало видеото, не забравяйте да го лайкнете. Ако желаете да получавате известия за още такива видеа, в които ще разказвам за мои лични антики и за моята нумизматика, бонистика, просто се абонирайте за моя канал. Чао и до нови срещи!